Стоян Делчев съм завършил ВСУ Любен Калевелов 2002 година. 5-годишния курс, тогава магистърки на ССС. Що е хубаво това училище и какви са предимствата от него? В крайна сметка в това училище човек взема един занаят, който е като най-древната професия. Строителство винаги ще има и ще продължи да го има. И най-важното е, че всъщност ставаш като творец, защото след това остава нещо след тебе. И това винаги стои, независимо човек колко години ще работи и така нататък, той след това остава след нас и показва какво сме направили. Това е важното и това е хубавото на това училище, че то дава възможност да станеш един творец и строител на съвременна България.